Здравейте хора, днес ще играем на Майнкрафт. Това го повтарям за 1001 пъти. Защото някой ми звъни, е лошо качеството. И да, ще ви показвам къщата ми в Майнкрафт, както сте разбрали на описанието на видеото. Другата събота, тази събота или неделя, ще отиваме до Алеша, ще я изкачваме с мой приятел. За тези хора, които не са се изкачвали, са от други градове, не знаят какво е отгоре, да видят. Какво ще да казвам? Може да ми пишете в коментарите дали да отидем след Алеша на стадиона на Ботев или на Локото, налясно в Пловдив. Може да ми пишете. И сега зарежда светът и ще ви покажа. Утре за съм на училище. Да. Добре, от миналото видео застанах тук, защото ми звъннаха. Добре, това ми е библиотеката, това ми е леглото. Сложил съм от тези вратички, лампа, както виждате, няма нужда да ви казвам. Една стая под къщата ми, може да ми кажете дали да я подновя, да ми пишете в коментарите, също и за Локото и за Ботев, за стадиона. И ако ме питате, аз ще ви отговоря в коментарите, не сега. Тук си гледам крави, така е, гледам левски, говедата, гледам кокошки и свини. И тази кокошка не знам какво прави тук. Моето куче Роки. Роки, да. Тук съм си направил нещо като лагер, само че без палатки. Така е моята работилница, макар че няма много материали. Имам само кирка, меч и лопатка. Лампа, която свети само през нощта. Може после да ви покажа. Къща на дърво. Чакай. Къща на дърво. И като гледам се стъмнява и лампата ще светне с малко. Айде бе, таки стълби. Така. Ето лампата светна. Макар че не се вижда много добре. Тук е къщата ми на кучето, макар че е много голяма. Аз нарочно исках да я направя така, да мога да я влизам вътре. Сега ще влезем и там, библиотеката. Сигурно ще чудите как. Сигурно сте видяли ръчките, сега ще видите за какво са. Само без нерви са. Да, ето. Лампата свети. Навсякъде съм сложил даже лампи. Добре. Тези ръчки са за... Тук имам щит, да. Тук тези ръчки са за да махна тази библиотека. Да влеза в шибания портал. И ако качеството е лошо, не знам какво ще стане. Не знам. Наистина. Так 30 пъти го снимам. Ето тук в недъра това, нещо като те, диаманти, емералди и това, злато. И е направено тайран. Сето ми, който няма врата. И не ми е нужна. Връщаме се пак в нормалния свят. И добре хора, това беше видеото. Абонирайте се за канала и ми пишете след Алеша на стадиона на Ботев или на стадиона на Локо.